Добър вечер на всички, аз съм Наско Кмета. Правя това изявление да благодаря на всички, които гласуваха за мен за втори път, за да може да просъществува тази партия. И най-вече искам да благодаря на Лито, моята дясна ръка, че ми удари такова голямо рамо. И продължаваме напред, бутаме нагоре и работим. Няма как. Всичко върви по план. Да. Добър вечер, шефе. Добре, бе. Кмете. Благодаря. Честито за големия триумф. Честито за това, че много хора ви се довериха за поредна година и че пак сте нашия кмет. Благодаря ти много. Седай. Благодаря. За нас хубаво ще седна, обаче имам един човек тук отвънка доведах. Доверен човек на Алито и благодарение на него и още много други добри хора с техните гласове вие отново сте напред. Да го викна ли? Да, нека да заповяда. Аре бе, Джамайкан, действия на студено, влизай бе! Здравейте! Искам да ви честитя за това, че сте избрани отново да бъдете наш кмет, също и за успехите на партия Папра. Аз съм един от най-приближените хора на Алито, който ме изпрати тук, за да ви честитя лично за вашата победа. Също така той ми даде и да ви предам това на вас като подарък за това, че отново сте избран да бъдете наш кмет. Надявам се да ви хареса. Добро качество, благодаря много. Аз ще ти подаря тези очила. Много ви благодаря, кмет. Сядай, заповядай. Благодаря. Бейте, те си тръгнал с подаръците, някой коледно бонус ще не го ли да измислим? Не, в правилния момент си дошъл. Аз ще си го придара за после. Той е кмет. Оле, кмете, Са почерпиш. много щедър подарък. Господин кмет, аз да попитам някаква почерпка. Няма ли да има и за нас? Заповядай. Благодаря, господин кмете, много сте щедър. Абе, кмете, тъй като сме тръгнали, някой новогодишно партия ще има ли за фирмата? Ще има на нова година. Канени сте и двамата. Благодаря. Благодаря много, кмете. Да попитам, къде сте с новите проекти? С новите проекти вървим по план. Всичко върви с пълна пара. Строежа почна при един месец. Ще правя едно училище и деца. Също временно. Чудесно, кмете, това е много добре. Бихте ли могли да ни покажете къде сте стигнали с обекта? Да, мога. Елате с мен. Внимавайте само, момчета, да не са хлъзнати и да не си ударите главата някъде. Добре, кмете. Тук ще прескачате. Ти са ти скърби тук, кмете. Вече сме на обекта. Внимавайте да не се цапате. Така. Момчета, това е обекта. Това ще е училището. Елате насам. Добре, господин кмет. Може ли да ви попитам нещо, господин кмет? Попитай. Откъде идват всички тия пари за финансиране на тази сграда? 3 години имаше един бос. Държеше една мелница. Тази мелница вече е моя. И главно оттам идват всичките финанси. За строежи и други проекти. Благодаря ме, господин кмет. Това е като цяло училището. До колко време се очаква да е готово, господин кмет? До 3-4 месеца. Ако времето позволява също. Така. Много добре. Ами, господин кмет, аз да питам, тук какво ще има освен училище? Деца, нещо? Да, наел съм най-добрия екип в цяла България, учителя. И ще обучаваме ще гледаме да сме най-елитното училище. Нали, в областта. А ще успеете ли да го напълните с децата и училище, господин кмет? Аз съм се погрижил. Почваме да правим и деца.
Това е много добра инициатива, господин кмет. Подкрепям. Подкрепяме напълно. Ако искате, може и ви да влезете и да помогнете. С най-голямо удоволствие, много сме шефе. благодарни, господин кмет. Значи ще се чуваме. Приятно ми беше. Давай, шефе. С тебе после имаме по-нататък един разговор. Се приключим. Разбира се. А пак ти искам да предадеш на Литва, че всичко върви по план и много съм благодарен, че удари на мен. Разбира се, господин кмет, всичко ще бъде точно. И вече го чакам да се прибера на скоро време. Ще му предам всичко. Благодаря, господин кмет. Добре. Айде, момчета, Айде, лека. майка, да си ходим. И така. Това беше всичко от мене. Мога да ви пожелая лека вечер.